Колеги, като политическа партия Волт от Европейския съюз, в Брюксел обаче, това, което искам да коментирам, много ми е чудно, защо космите и плазмата относно Google Translate в саппорт в Google, в София, не могат да се оправят 15G мрежата на телевизионните кули, военните, полицията и 5G цивилното население. Много се извинявам, то за 4G беше 12, за... Да, точно така, точно така. Не ме интересува жената, която има същия проблем. Така, какво съм писал, достатъчно съм писал, каквото и да е. Та в България, защо така е станало по принцип от 3G мрежа, че не може да вдигнем това? Значи, не сме на 1G мрежа, а пък полицията са на 2G мрежа. А на 3G мрежа е чудовището и ми. Съжалявам, аз какво да правим, че такава ни технологията? Това е. То не е чисто това нещо. А на кога бяхме преди? Къс снимката 0,3. Та въпросът ми е как така е станало нещо. Как ще докажете това, което съм казал? Това е нормално, това, което то е политическо в Брюксел. Като член и като бив член на предни политически партии, като това, което съм казал, как, и общото с разлика, какво ще коментирате в Нью-Йорк това нещо? И с Google Translate за майтапа спрямо ехото, спрямо устата ми, слушалките, с извинение, че тогава, щом съм турчен, Доналд Тръмп е турчен. Така, опрете се с Бояна Филмс, с разликата, с телекомуникационните компании за остатъчната стойност, за подигравката, спрямо и Байден е турчен. Що, защото пък Ердоган е американец. Така е. Това е. С разликата, видите какъв хаос е създаден с Google Translate, какви глупости ми идват директно тук. Та, какво наследство ще вземете? От военното. Какво наследство? Кого рекетирате, кого изнудвате? То е нормално. Аз мога ви кажа, че в политическо студио така е, са питали. В политическите студия, в Нова телевизия, в BTV, в BSTV, в ОНР, така, в Евроком, телевизия Европа, BTV, БНТ е така. Мога ви кажа телевизията на какви честоти са. 5G спрямо някаква разлика с антените горе. То е нормално и това не е така. Има друга технология, цивилна технология, пак на 5G мрежа, само че малко по-различно от полицията и от Министерството на отбраната. Това, което мога да кажа. Това е в град Добрич и в град София. Така какъв е въпросът за последните 2017 до сега? Къде е спак? Кой е друсал? Как си мадрусали с кафе и с цигара, че ми е чудно? Това е. Та за една такса, как така сте мачували? 2017-2018 нагоре се качах, надолу. Какво съм откранал от държавно и от полицията? Как ще откранете това нещо? Няма кражба на това. И има какво? Неграмотност. Нека да бъдат освободени всички от вътрешно министерство на отбраната, разлика. Това е. Всичко общо. Това е. Това е. Това е нормално това нещо. Нормално. За неграмотност това е. 2017 беше, 2016 не беше така. Аз сега с шуметърната вълна, какъв е проблема? Относно преди 2016, преди 2011, 2006 имаше едно нещо. То от правосъдието какво не ви е ясно? От какво наследство ще взимате? От кого ще, убивате? За 500, 600, 700 ля кого ще убивате? Общо обаче. Кого ще крадете? Знаете ли колко храна съм, ял да мога да си вдигна мозъка си? Това е да караш двигател с извинение и мозъка да ми е ракия воднянка на 25 градуса, че е по-надолу качество, с виното, плюс маслото за двигателя, плюс антифриза, буквално. И какво ще вземете? Това вие на Австрия ми спешно това нещо. Така що не сте го знали това нещо? Навсякъде не е еднакво. Що технистите са справили ремонтите? И Viva.com и Telenor? Що са правите на отворени? И Bulls.com? И Rasta 5G съм правите? Що да вдините на 4G мрежа, спрямо да е 6G мрежа? Ми това изняйте. Тогава започваме по друг начин. Как е с металото? 1G,
2G, 4G, колко? Я пак начало. 3G, така, няма космос, без това. За космоса. 1G, така, 15G, само че 1G, така. 15 по 5, колко е? 125G. Това означава, че на 5 по 5, колко е? 25. Така, от начало. 1G по 5, колко е? 5G. Така, това е за цивилното население. 10G преди 97 година е полицията. 15G е военно. Така, сега 2G. 10G, само че е 2G, спрямо космоса. Е, колко е? 2 по 5, колко е? 10G. Само, че е 2G. Спрямо космос. 3 колко е? 15, само, че 3G. 20G, само, че 4G. 5G, спрямо, не 25G, за цивилното население. Така. Така. А за полицията как е? То така е направено. Или разбъркано. Там няма никакво значение. Какво лечение ще ми кажете? Аз така го мисля. Сега аз не съм челка. То е публична информация това нещо. Те от комисиите, така, относно комисиите за стоката, която влиза и излиза, излиза и влиза, и излиза навън, износ, внос, износ, що е се оправили в комисията за Министерството на транспорта и съобщенията, информационните технологии, икономиката и индустрията? Нищо не е откраднато. Все още сме на космическо военното и от полицията, от службите. Затова бяха инвестирани 140 милиона, 100 и колко милиона долара в ДАНС. Защо? Защото са вдигни нещо си. А защо е преградато? Защото това ай-склузуи не може да се оправите. С ЧЕЗ България, Енергопро и ВМ България. Какво съм откраднал? Явно има някакъв проблем в чужбина с чужденците. Нещо не може ли да си оправите връзката в Нью-Йорк? Че сме така. Как? На издръжка. Що? Аз не знам. Няма кой да отпусне средства ни. Как ще го обясните това нещо в Нью-Йорк? Как да нямаме средства? Трябва да напишете нещо. Обаче трябва да някой много хора трябва да са гаранти. Много хора. Аз не съм гарант за такова нещо. Глупо. Много. Аз съм гарантът нищо. Така. Та въпросът ми, мога и по друг начин да ви го обясня. 3G мрежата е за военните по 5-15. 2-50 по 5, пак се опрек. 5G мрежа на 1. Така. Може да е на 0,25, може да е 0,005 да я направим. Няма значение каква е честотата. Аз мога да го коментирам по този начин. Ще ви кажа защо. Характеристиките спрямо това, което продават в чужбина, по принцип, влизалите сте в сайтовете, така. Военната технология е направена така. В космоса, технологиите, това, че вие знаете от IT сектор от университетите, и бившите от университетите, и чужденците, и така, пак не може да направите нищо. Защо не? Пак ще ва хванат. Ако откраднете нещо държавно. Аз не съм продал нищо. Аз така го обяснявам, защото по спомен в чужбина и българи тук са коментирали нещо. По този знаменател. Са за Народното събрание нямам приятели. С банката в Европейския съюз, спрямо международно без БНБ, там каква ми е констатацията в Франция, вас не засяга това нещо. Какво толкова са на приказ? Ви знаете ли, че във Франция също имат подобен проблем, образователно бивш. Спрямо нещо, то е съвсем сериозно. Ви знаете да манипулирате хората спрямо да е сериозно, по този начин влияете на останалите. Да, вие може да ми споменавате името, там където на най-високо ниво за нещо нормално. Но аз не съм запознат, аз не съм на обучение спрямо в Сердика там, където е, по принцип. Това е което мога да кажа. Принципа като не си за такса в Добрич на какви са правите? МиГ-29 е МиГ минус 129. МиГ-129. Що? Защото е лудницата. Така.
МиГ-21, МиГ-121, лудницата за единицата, МиГ-17 хеликоптера, МиГ-117 за единицата, лудницата, без някои диаманти и така. Едното е нормалното, другото е лудницата. Така, сега разбрахте ли разликата? С Спартана номера отпред единица, що няма единица, там е лудницата за нас, за наша територия. Това е така. А защо? Това не е самочувствие. Даже кадолата F-18, F-16, не помня кой беше номер, и грепените, е една единица, която е написана лудницата. Така. Но относно едно нещо, което искам да коментирам, да съвсем нормално, така, кой къде се е подписал за кой къде и къде да свърши в лудницата, то явно за вас тази дума. Не ми следите, че това на финансовия сектор, защото аз съм се радвам много за бедността. Защо? Знаете ли колко хора ще сте повалили преди 2016, преди 2011 година? Знаете ли, всяко нещо се оправя по правилна за неграмотност, как сте лъгали хората? Аз не знам това, което съм казал, е правилно, това от моя гледна точка. Те как го правят, мен не ме интересува. Аз не разполагам с такава апаратура. Аз съм просто много смешен с това. Това е. Та, продължението, аз пия хапчета, не се пресняйте. За бремени, от шипчовенски за бремени, прямо и магнези има за бремени, спрямо спорт. Така, благодаря за вниманието. Защо ли? Явно е било по някакъв начин да се оправя относно какво. Не бе то така, бе, те и за бремени стават тия хапчета. Временно. Тест 3 месеца ми за БНБ съм точен. Това е. Допълнително това, което ще коментирам, е какво. Как ще убивате хората? За какво наследство? Чуждото. Викат някакви пари, аз не изплащам такси, допълнително ще се платя допълнително. Тъй като някой като сплаща такси, като няма ли проблем, що сте неграмотни. На столична община, що сте неграмотни. Тъй, доста неудобно, що сте неграмотни, що сме имали имоти. И аз какво да направя, че другите държави имат нещо повече спрямо нас. Сега какво ще изнудате две семейства, нали? В едно жилище, пак другото излудване. Рекето, добро, що София. Или три семейства. В едно жилище. Що? Защото не съм съжени още за изнудване. Ай, две жилища. Що? Защото се караме, ако имам сестра или брат. Колко неудобно. Или неудобно, че сте много нагли, мръсно нахални. Това е. То по принцип в София, извън София, има свободни жилища в продажба. Нямат хората пари. Та въпросът ми е пенсиите. Ще ви дам отговора за пенсиите международно. Хората, като се транспортират на друго място, влечете пенсиите. Те се поддържат по друг начин. Защото може би имат някаква група относно покрай еврофондовете. Да, много магнус да мляскат на слушалката. Да, много отвратително гнусни са. Така. И беден речник. Това е беден речник. Действени с беден речник. Кой бос, кой не бос. Беден речник. Беден иска с беден речник. Та, мисълта ми, пенсионерите, така. Та, като сместите фирмите така нататък на други места, по друг начин, разликата е защо? Защото аз съм кайда служители, които са служители с увеличен заплати, както и на мен. Тези, които пък те първо стават служители, спрямо пенсионер 4. Така е. Какво да кажа? Спрямо допълнителния бизнес, спрямо работърка 5. Ето, какво да ви кажа? Това е отговор спрямо увеличете пенсиите. Спрямо 6 отличник за увеличаване на пенсиите. Това е. Това ли правите в София, извън София? Задлъжнявам се, не знам. Те банките трупат закупи. Да се увеличат лихвите. Не знам, аз лихвите... Може би предоговаряне на условията спрямо банките в Нью-Йорк, да не се увеличава кризата в международно. Да няма инфлация. Има увеличение на таксата, изравнение на таксата евро, валева. Това е. 4 лева така. И аз 10 стотинки допълнително спрямо да си влагам 5 лева днес. Какво да ви кажа? 2,5 евро. Какво има такова нещо? И политиците, които са с голям бюджет, милиардери, мултимилионери, стари, нови, така, с последствие мога коментирам това нещо. Така е. Какво мислите? То е с цел да цените монетите. Това е. Не съм продавал никой, не се пресняват. Това е коментирано нещо в медиите, така. И преди е коментирано, и в Народното събрание е коментирано, и в комисията е коментирано също. А не. На изложение ли представено нещо за студенти? Знаете ли, що го обяснявам?
по-добре зби студенти, така в IT сектора не ви обяснява нещо. По принцип, не в средно образование с информатика, ами обяснява по някаква форма. Какво да кажем? Това е нормално, което съм казал. Не спечели нищо от това нещо. Дали на български, на френски го кажа, на английски, на италиански, на руски, това нищо не значи. Май така са ми казвали, това нищо не значи, като имаш пет езика, един език, висше образование и какво. Нищо не значи това. Трябва да се държиш нормално, да уважаваш работодателя си, HR, менеджер, колегите, това е. Това е нормално. Благодаря за вниманието.